Две предложения във връзка с допълнителното стимулиране на заместник-кметовете на община Стара Загора, различни от това на кмета Живко Тодоров, постъпиха в зала. Тримата заместник-кмет са различни хора, работят по различни програми, имат различна тежест, различни отговорности, както и различно отношение на гражданите на Стара Загора. Затова имено такова предложение Общинския съвет да гласуваме не амблок, а да ги гласуваме по-отделно. Нашето предложение от ВМРО е тези пари да отидат за допълнително стимулиране на служители в общината, които имат добър атестат за предходната година и получават достатъчно ниски възнаграждения. Николина Горова допълни, че въпреки няколкото запитвания какви суми получават заместник-кметовете за работата си по европейски проекти, това не е станало ясно до момента. Към същото питане се присъедини и Борис Боричев от БСП. Двете предложения бяха подложени на гласуване и отхвърлени. С 37 гласа за, заместник-кметовете получиха премии за работата си през 2014. Искам да кажа, че средства, които получавам като възнаграждение, ще даря за болни деца и за деца в нужда. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Калуянов. Трябва да ви призная, че се чувствах много унизително. Не съм в този тип, мога да нямам въобще нито лев. Възнагражденията, които получаваме, мисля, че не са някаква тайна. Те могат да бъдат проверени. Благодаря за оценката. Достатъчно много имам възможности да помагам и да дарявам. Сега с това допълнително възнаграждение ще направя същото на много нуждаещи се семейства. Вчера сме говорили с господин Николов, има едно семейство, което им отглежда 8 деца. Те са живеещи в едно общинско жилище. Ще даря тази сума на това семейство, защото децата са в ученическа възраст. Стана ясно, че заместник кмета Йордан Николов също ще дари премията си на деца в нужда. Допълнително стимулиране са получили общинските служители според оценките си за работата през 2014 година.